Искам да видите нещо. Сега ще ви го покажа и ще говорим за това сега. Дали сте още милиардер? Само една сметка ми е замразена за 1 трилион. За един колко? Трилион. Ай, брой цифрите сега. Верно, че... Не, 99 милиарда аз ги чета. Да. Не, 900... едната е 99 милиарда, другата е 999 милиарда, 999 милиона и така нататък. А това какво е? Това е букашта. Значи, значи Васил Босков има 1 трилион лева в сметката. 1 трилион лева, представете си. Да, вие знаете за богати хора по света и по света знаят за богати хора. И най-богатите хора по света се знаят много добре. Ето ги. Бил Гейтс, Джеф Безос, Елон Мъск, Марк Зъкърбърг. Това са най-богатите хора в света. А Васил Босков има 619 милиарда долара. Това са повече от всички тези 4 комбинирано. Как е възможно да има повече от всички те комбинирано и да не, и да не, и да го няма в списъците на най-богатите? Просто е невероятно, ако е вярно, че има толкова много пари. Това са повече пари, отколко има в цяла България. В смисъл, той с тези пари може да купи всичко в България фактически. И сега седат запорирани в една банка и не може да ги пипа. Това от всекъде е абсурдно нещо това. Какъв е проблема един човек да притежава толкова много пари? Нали, проблема в това е, че тези пари, те не си циркулират в обществото. Би трябвало, нали, всички тези пари да бъдат разпръснати в обществото и, нали, България да бъде няколко стъпки по-напред. Ние с тези пари стехме да сме една от най-богатите държави в Европа. А защо тези пари не фигурират в нашото ГДП, не мога да разбера. Ако някой разбира по това, може да ми обясни в коментарите, но на мен ми е много очудващо, нали, че Васил Босков фактически има повече пари от тези четиримата комбинирано. И той има много повече от това, защото тези пари, където тези хора имат, това са пари, където имат в акции, в имоти, в такива неща. А Васил Босков ни показва сметката какво има кеш, нали, една от неговите сметки, какво има кеш. Това са кеш пари. Тези хора, нали, Бил Гейтс, ако му поискаш 126 милиарда, той не може да ги извади по никакъв начин. Това са пари, където има в имоти, в акции, в такива неща. Това не са пари, където му... А Васил Босков реално е могъл, докато са му запорирали сметката, да ти направи един превод на 1 трилион. Това просто е прекалено, нали? Ние с тези пари щяхме да сме една от най-богатите страни в Европа. И за мен това е проблемно, нали, че един човек е събрал всички тези пари и сега, нали, може да се каже, че Господ го е наказал и ги е затворил тези пари и сега не може да ги ползва. Представи си, ако ги беше ползвал тези пари, какви хубави неща е могъл да купи или да направи за обществото и така нататък. Затова аз искам да направя един призив към господин Босков. Не само да помогне на това момичето с левкемия, както обеща на Чанов напред и нагоре, а да помогне на цяла България. Васил Босков, ти би трябвало да дариш 90% поне от парите на различни благотворителни цели, на различни, не знам, институции, на нещо да подобри, нали, цялата България по някакъв начин. Ти с тези пари
може да прикара с България на номер едно, цяла България да стане на номер едно, да няма бедност в цялата страна. Това са пари, където могат да спасат цялата държава, а ти си ги притежаваш в банкова сметка и в момента са даже запорирани и не може да ги ползваш. Затова моя призив към Васил Босков е да обещае, че тези пари се бъдат разпръснати в България, да може цялото общество да има полза от тях и наистина да стане с герой в очите на хората. Тот в момента не си герой, нали? Има малък част, много малък част, под 5%, къде те виждат като герой, нали? Това за някой е нещо много хубаво, че така си си изкарал парите, но ако погледнеш малко по-на... че си изкарал толкова много пари, но ако погледнеш, малко по-така в нещата, това са пари, нали, където ги няма в обществото. Тези пари идват от цялото общество и засядат в твоята сметка. И, нали, толкова много пари не би трябвало един да събере. Нали. Това е проблема в капитализма, нали, както в играта на Монополи, че накрая един печели всичко, събира всичките пари и това е. И много казват, че това не е възможно, нали? И затова капитализма работи, защото не е възможно един да ги събере. Има конкуренти, има такова, но Васил Босков тък му е доказал, че капитализма не работи. То е точно като една игра Монополи. Възможно е да събере всичките пари, защото останалите пари на България са толкова малко в сравнение на неговите пари, нали? Останалите пари на България са около 1% на парите на Босков. Нали? Ако вземеш всички пари в България, както разбирам ГДП системата, нали? Ако вземеш всичките пари в България, те са 1% от това, където Босков има горе-долу. Може малко по-малко, може малко повече, но около 1% България има от това, където Босков има. И това просто, нали, тези пари трябва да са в България. Ти не би трябвало да притежаваш така голяма сума, защото това са нашите пари, нали, това са всички нашите пари, където си събрал. Да, може да си го направил легално, може да си го, но не е етично един човек да събере всичко. Това е както че ли аз да изкупа цялата храна на България и да си я събера вкъщи цялата храна и всички да умрат отвънка от глад, защото не могат да купат храна. Аз съм я купил цялата храна, но няма нищо лошо в което съм направил, защото съм си я купил храната. Какво лошо има? Аз я купих, вие ми я продадахте. Нека да умрете от гласа, но, нали, така не работи. И за мен, нали, Босков трябва сериозно да помислиш, да станеш герой в очите на хората и единствения начин, който мога го направиш и наистина мога го направиш, ако ти отворят сметките пак, вземи ги, разпръсни тези пари в обществото, защото ти с толкова много пари просто ти не може да ги използваш и ти си възрастен и някой ден се починеш и няма да видиш полза от тези пари. А по-добре да има статуи от теб, защото ти спаси България. И в момента, нали, ти си един от малкото, къде наистина могат да спасат България. Затова това е моя призив към господин Босков и се надявам някой ден да направим интервю с тебе, ако това го видиш. Това е от мен, хора. Ако ви хареса това видео, лайквайте и сабскрайбвайте. Аз малко съм изморен.